И здравейте, потребители на Блок 7, аз съм Роналд 77 и съм в Наско 98. Тук той прави разни мижеви финтове. Да. И искаме малко да ви поговорим за нашата нова поредица, Шампионската лига. Ей, че участва ли? Не, не, няма. Той е на почивка в родните Хасани и така. Нашата поредица се казва Шампионската лига. Каква е Шампионска лига? FIFA 12 Champions League. Да, не, тъй кот така Наско там, той там. Не знам кога говори, не иска пуша от дрога. Много хубав гол, да, вярно. Значи в новата поредица аз вчера изтеглих жребия. Чертават са много интересни мачове. Значи, например, в един мач, защото... Например, дам пример, защото аз съм за Реал. Значи Реал Барса играят в една група. И нали аз съм Реал Аджия. Играе с Реал. И там колкото е резултата на професионал. А пак Наско, например, казвам, играе с другия отбор. Ама ние се оговорим как. Например, той играе с Барса. И на който е по-голям резултата, той се класира. И тъй... О, виж колко е точен Наско. И тъй да видим кой ще стане шампиона. И да, че това са много интересно. И това беше всичко от мен. Аз бях на 77, а Домини Хасан 98. И чао!